Русията в атака на Черно море. От основните слабости до сега на Черно море бе именно това, че много трудно този отбор бележеше. С Дончо Атанасов и Георги Божилов темата изглежда по съвсем различен начин и това се вижда. Другата разлика в играта на Черно море от преди е това, че Черно море вече започна да изглежда много по-добре, много по-сериозно да стои в гостуванията си. Нека да отбележим, че през тази пролет Черно море записа няколко впечатляващи победи като гост. Рапников, двойно подаване с Георги Илиев. Като че ли увеличиха натиска в последните минутка 2-3 футболистите на Черно море. Дончо Атанасов, Тиаго, той моментално центрира. Излиза вратарят на Монтана Христо Иванов и лови. Ситуацията от преди малко. Черно море записа победи като гост на Славия, на Сливен, на Черноморец, Пирин. Нека споменем, че варненци измъчиха и Левски на Герена преди няколко кръга. Шут от далечна дистанция на Венци Христов. Получи се рикошет. Ще има корнер. Първи ъгов удар за Монтана. Владимир Мичев е футболистът, който си наглася топката. А ще стима негови съотборници там в наказателното поле. Станислав Стоянов изби с глава. Илиев. Петков изби. Дончо Атанасов направи всичко възможно и запази топката в очертанията на терена. Сега между двама. Гаджев отне. Пасът е за Чепилов. Срещу него Марко Тиаго. Чепилов. Продължава атаката на Чепилов. Шпагат на Марко Тиаго. И нов корнер. Виждам, че високия Муса Гай също лека по лека се придвижва там до наказателното поле на Черно море. Центриране на по-близката града. Георги Илиев с глава. Мичев. Чепилов. Копна топката Чепилов, но не я прати до Мичев. Гай. Назад към Трифонов. Ето, че погледнаха малко по-смело към вратата на своя съперник. Футболистите в синьо-бяло. Монтана отново е в атака. Чепилов. Тук на помощ идва Танко Дяков на Марко Тиаго и двамата обаче се справиха с тази ситуация. Тъч за Монтана. Муса Гай към Христов. Срещу него Станислав Стоянов. Поредица от финтове на Христов. Тук се сблъскаха с Муса Гай. Дончо Атанасов. След това Божилов. Добре, Дончо Атанасов се справи и дори изнесе топката напред. Домакинов. Стабилна изява на петицата на Монтана и нов тъч за Черно море. Атанасов. Стоянов. Росен Колев. Дясно свободен е Сашо Александров. Близо до него е Ратников. Стоянов. Бързо се прегрупира отборът на Монтана. Виждате как затруднени са играчите в зелено-бяло в стремежа да изнасят топката. Налага се да правят това по широчина. Георги Божилов. Срещу него Гай. Шпагата на Гай.
този шпагат видяхме нещо от Ибрахим Агай. Не сме забравили неговите влизания в краката на съперниците. Не знам дали бе нужно това вдигане на кръка, след като Ибрахим Агай пръв стигна до топката и изби, след това вече много опасно дигна левия си крак. Тъй или иначе ъглов удар, Георги Илиев. Марко Тяго стигна до топката пръв, след това обаче е играл с нея и футболист на Монтана. Нов ъглов удар. Този път Донча Атанасов ще изпълни от ляво на вратаря Христо Иванов. Добре завъртя топката. Тя като че ли отиваше директно в вратата. Но е напуснал очертанията на терена преди вратарят Христо Иванов да играе с нея. И така удар от вратата. 29-та минута на двоя. Черноморе и Монтана играят при 0 на 0. Петков чака Дончо Атанасов да се изтегли в ляво. След това опита комбинация с Георги Илиев. Точно за последния пас говорихме преди малко, който за сега не върви, някак не се получава в състава на Черноморе. Колев с глава. Александров. Станислав Стоянов. Към включили се Александров напред. Нарушение. И пряк свободен удар. Да видим решението на Калин Людмилов. Той привиква до себе си Антон Личков и за сега се задоволява само с устно предупреждение. Видяхте как Личков спря атаката на Сашо Александров. Много опасно нахуваше древническият защитник в ляво на вратата на Монтана. И сега точно от там ще бъде изпълнен пряк свободен удар. Георги Илиев за топката. Какво ще измисли капитана? Стена от двама срещу него. Предполагам ще изсипе топката там. Танко Дяков, колкото и да бе висок, трудно стигна до тази топка. Доста дълга бе тя. Христов добре спря топката и моментално комбинира с Мичев. Хубаво се разгърна по фланга тази атака на Монтана. Мичев. Тъч за Монтана. Гостите имаха 4 поредни загубени гостувания от началото на пролетния дял на шампионата. След това обаче, споменах ви преди седмица, малко сензационно успяха да надиграят Черноморец в Бургас, да надхитрят старата лисица Георги Василев с всичките условности, които съпътстват връщането на Георги Василев в българския футбол. Той поет тимът на бургазлив движение, без да е правил селекции и подготовка. Ратников. Станислав Стоянов. Копна топката, успя да я прати към Божилов. Той прави задна ножица, след като хубаво си спря топката с гърди. Ефектно изпълнение, липсваше обаче точност. Не бе притесняван в тази ситуация Георги Божилов. Ето още веднъж как спря топката с гърди, след това хубава ала пиола. Топка за Чепилов. Той е надскочен от Тиаго. Петков. Ратников. Илиев. Намеси се там Мичев и отне.
по решението на реферите тъчът е за Черноморе. Илиев. Стоянов. Дълга си поведе топката след това. Тя излиза в тъч. Колев. И той бърка. Гаджев поставя атаката на поредната атака. Много грешки в последните минутка-две и за двата отбора. Тиаго. След намесата на Божилов, тъчът е за Монтана. Колев. Директно напред към Георги Божилов, Муса Агай с глава. Дяков. Към Пиргов. Добрата новина е, че за сега теренът на стадион Тича се държи и не е чак толкова изровен. Петков. Към Ратников. Ето тази заменяемост. Виждате в момента Ратников е в ролята на десен защитник, а Сашо Александров вече е в наказателното поле на Монтана. Ето го сега с топката. Успя да я прокара между двама съперници. Божилов. Към Александров. Там излязва напред и Петков. Засуетиха се нападателите на Черноморе. Все пак атаката на варненци продължава. Тиаго. Изсипа топката точно там, където липсваше негов съотборник. Гай. Към Чепилов. След намесата на Дончо Атанасов, тъч за Монтана. Муса Агай ще изпълни. Муса Агай е бивш футболист на Шарлеруа. Пас за Чепилов. Той не промуши топката за Мичев. Иначе левият халф на Монтана чакаше от много удобна позиция. Сега възможност за скорост на контратака в общо взето разредената защита на Монтана. Илиев. И той се позабави. Ратников. Двойно подаване. Топката още е в Илиев. Продължава той на пористо. Ратников му помага. Георги Илиев се справи. Паса назад към Георги Божилов. Последния момент Трифонов изби. Нарушение тук на Станислав Стоянов. И нова устна забележка, този път за футболиста с номер 7 в зелено-бяло за Станислав Стоянов. А ние отново виждаме атаката на Георги Илиев и как опита назад да намери Георги Божилов. Сега Трифонов отново търси с далечен пас Христов. Точно той е стопката в крака. Мичев. Толкова силно изрита топката, че тя напусна терена в тъч. Ратников. Илиев. Стоянов. Отново тази атака на Черноморе се развива от дясно. Трифонов. Чисти в тъч. Някак предвидими, без много скорост, атаките на Черноморе до този момент. Именно това пречи на домакините да застрашат по-сериозно вратата на Христо Иванов. Танко Дяков.
и той не беше прецизен при това центриране. Сега бързо-бързо трябва да се връща, защото отново Венци Христов тормози отбраната на Черно море. Доста трудно обаче само на Венци Христов да завършва атаките на гостите. Ето сега той отново е с топката. Няма обаче с кой да комбинира. Малко повече от 6 минути до края на това първо полувреме. Черноморе е по-активният отбор сега, шут от далечна дистанция на Георги Божилов. Ударът бе по земя. Много работа от началото на този двубой за Христо Иванов. Той за сега се справя. Затова му помагат и двамата играчи пред него. Никола Домакинов и Тихомир Трифонов. Разбира се, едно равенство ще е добре дошло за тимът на Монтана. Още една точица. Споменах ви, отборът има 27. А знаете, че границата от 30 точки маркира едно сигурно оставане в елита. При всички положения, тъй като има доста отбори събрани в разликата от 17 до 21, две точки. Цели 5 тима. Няма как Монтана да е заплашен директно от изпадане, но поне за сигурност за това тимът да потвърди добрата форма, с която успя да спечели преди седмица в Бургас. Естествено е футболистите на Монтана да търсят тази точка. Това обаче ще е доста неприятно, ако се случи. Говоря за равенство тук за състава на Черно море. Фарнаци разчитат много на тези три точки в битката за Европа. Дори и за самочувствие преди решителния матч следващата седмица на националния стадион Васил Левски срещу Локомотив София. Всъщност има индикации, че този двубой ще се играе на стадион Българска армия. Излезе дори решение на Българския футболен съюз, което бе публикувано на сайта на централата, но странно, в матча през седмицата след последния двубой на Локомотив София президентът на тима Николай Гигов заяви, че до края матчовете на Локо София ще си играят на стадион Васил Левски. Та или иначе следващата седмица в София местния Локомотив приема Черно море. И много важен матч за отборите, които се стремят към участие в Лига Европа. Петков даде назад топката към Ратников. Той се позабави. Георги Божилов след това бе блокиран от Никола Домакинов. Може би най-опасната ситуация. Отново в основата и бе Георги Божилов. Тук Муса Гай влезе опасно с бутоните напред. Трифонов с глава. След това намеса на Димитър Илиев. Сашо Александров. Нескопосано върна топката и тя попада в Венцислав Христов. Намеси се обаче там Танко Дяков. Много опитен защитник е Танко Дяков. Петков. Сашо Александров. И той бърка. Димитър Илиев. Пасът е за Чепилов. Продължава Чепилов с топката в крака. Напусна си зоната. След това нова намеса на Росен Колев. Добро включване на Росен Колев в мачовете, в които Александър Александров бе наказан или е контузен. И казах, че много-много не се усеща липсата на Александър Александров до Танко Дяков. Сега Георги Илиев. Назад към Петков. Ратников.
претъркули се там, нямаше обаче съдийски сигнал и възможност за Монтана. Хубаво се разви тази атака, много хубаво Димитър Илиев видя включването в ляво на Мичев. Той успява да центрира Венци Христов. Какъв хубав уистрел с глава. Сякаш от нищото произлезе тази атака на Монтана. Ето го центрирането на Мичев и как Венци Христов успя да изпревари в тази ситуация Танко Дяков. Единствено точност липсваше, иначе удара бе параболичен на Венци Христов. Петков, Георги Илиев отново се позабави и даде възможност на Димитър Илиев да му отнеме. Отново капитана на Варненци тръгва напред. Петков. Тиаго. Божилов иска топката в ляво и я получава. Марко Тиаго тръгва напред. Пасът на Божилов бе именно към бразилеца. Сега Муса Гай пази там топката. Тя обаче напуска терена. Тъч за Черно море. Всичко това става 2 минути преди края на първото полувреме. 0-0 е резултата. Марко Тиаго отново към Георги Божилов. Той успя да продължи. Топката бе пратена право в обсега на Христо Иванов. Предполагам, че ще потърсят някаква промяна на почивката футболистите на Стефан Генов. Стремежа си да атакуват вратата на Христо Иванов. Този път жълтия картон не се размина на Муса Гай. Първо официално предупреждение за това влизане в краката на Георги Божилов. Изключително опасно влизане. Очевидно Муса Гай трябва да промени начина си на игра, ако иска да доиграе този двубой. Спомнете си преди малко как влезе в краката на свой съперник. Тогава се размина, но този път картонът е на лице. И така първи жълт картон в двубоя, той е за Муса Гай. Георги Божилов пък получава помощ край страничната линия, а неговия съименник Георги Илиев центрира. Топката не достига до Танко Дяков.